Аз съм Алекс Бонов и сега ще ви представя третата част от Payday 2, тъй като вече много ми хареса. Пак казвам, много оценявам, със всеко видео ще го казвам. Коментирайте, уважавам вашето мнение и харесайте клипа и се абонирайте, ако не сте го намерили. Чао за сега от мен, ще ви видя до после. Здравейте хора, как сте? Аз съм Алекс Бонов и сега малко ще поиграм пак на Payday 2. Така че слушах повечето хора и предпочитат Payday 2 да гледат, защото е малко по-забавна игра такава, така че да играем! Искам само да ви питам за Battlefield 3. Мултиплеер да игра или синглплеер, ако не може да гледат като игра. Sounds good. Let's go. Okay. Woo. Скажи, го купраш. Знаеш ли, брат? Ще я купрат да се срещнем, а? Аз съм не видим за вас, не? Къде ма минават тия хора, айде бе, нали съм ви прат? Mask up when you're ready to roll. Хора. И латката пригърна. О, какво статка е? Какка? Аз не съм дух. Какво статка е? О, здрасти, маци, искаш някой път да излезем, а? Кой ще паеш на някой път да излезем, а? А? Как каминавам през тебе? О, така е. Да, работим на сега. Разкарам и кинди, не? Пък съм дух, явно сега съм... Ще я да... Let's break bad. Down on the ground. Down on the ground. Stay down. Get back down on the ground. Get down on the ground. Миналата грешка на тази... Как се влагаш? They've sent in an extraction team to free the civilians. Fuck. The cops just freed a civilian. You gotta do something about it. За колкото имаме тук? Една азианка и тук е един отпор. Ти намериш ли то това? О, какво задни? Айде, какво правиш? Не ми гледа хора. Прикрите! Откъде се прикрива? Вейте, сега къща! О, шит! Ей, вече има сега! Ако са на зрите, не си не знам. Да е по-бързо. Прикрите ма! Прикрите ма бързо! Аре, хора, за какво ще плащам? Те са гигантски, че мога се това. Какво трябва да обичам? О, не се! Някой ще дойде ли? Никой? Бах ти си. Кой ще кажете малко да пинем поеса? А, малко, не! Те покани на нашата партия с кафе. Какво е това? Няма ни се върши. Нашата партия с база някакво. Искате ли чай? Няма чай към вас! Какво ще така? Влезвам злом. Влезвам злом. О, не идват. Идват големите с... Так, не е
Здравейте! Кани, ама!
може да си... А, уу! Бегам за разкол. Мамка му, но малко. Дай си да си подавам. Пак. Здравейте хора, как сте? Аз съм Алекс Бъбъл, дано ви е харесал новия епизод или новата част от Payday 2. Това беше трета част, дано гласувате и за още части. Аз ще ги кача в бъдеще, защото вече съм заснял още три в бъдеще. Кажете ми ако искате да ги кача или не. Това беше от мен. Коментирайте, харесайте клиповете ми, нашите клипове на AN Gamers и се абонирайте ако не сте го правили. Това е от мен. Чао!